хетероними и синоними в българското езикознание. Българският книжовен език и българските диалекти са две разновидности на български език. Те представляват езикови системи, които принадлежат към различни равнища, към книжовното и към диалектното. За разлика от българския литературен език, който е относително единна система, всеки български диалект и всяка говорна група може да се разглежда като отделна микросистема, а съвкупността от тях съставя нашата диалектна макросистема. Българският книжовен език се оформи като система преди всичко със своя основен речников състав, който е общ за всички български диалекти. За разлика от него, в диалектите и диалектните групи има думи, които не са приети за всеобща употреба. Те са свързани с определена територия и използването им извън нея може да доведе до нарушаване на комуникативната функция на езика, т.е. замяната на названия от един говор с названия от друг говор може да се определи като неясна, защото се използват единици от различни езикови кодове. Така, например, наред с думата картоф, която се среща в голям североизточен ареал, и е утвърдена като книжовна единица, в българските диалекти номинацията на картофи се осъществява и чрез други названия – барабой, патати, компир, влашки боб и други. Замяната на компир с влашки боб в текст от Самоковско, например, може да се възприеме като неясна, защото изисква превод на чуждото название, т.е. превод от един езиков код на друг езиков код, пък макар и двете единици да са елементи на български диалектни микросистеми. Замяната на компир с книжовната картоф обаче няма да доведе до необходимостта от превод, по-скоро ще бъде възприета като не своя. В този смисъл, както посочва Тодор Бояджиев, цитирам, по своя характер и същност, диалектите се противопоставят не на езика като цяло, а помежду си, един на друг. Край на цитата. В синхронен план, в рамките на всяка лексикална система, на книжовния език или на даден диалект, названията може да бъдат организирани в различни парадигми, в зависимост от съществуващите семантични отношения. Например, иерархични, линейни, сходство във формата и други. Анализът на езикови единици, които назовават едно и също понятие и са част от различни лексикални системи, например, от различни национални езици или разновидности на национални езици, предполага обаче наличието на друг тип отношения. Ономасиологични. Обект на анализ в доклада е интерпретацията на езикови единици, които представят по различен начин едно и също понятие, но принадлежат към различни български диалектни микросистеми. В изследването се прави обзорен преглед на българската научна литература по въпроси, свързани с тези названия. Анализират се отношенията, които се основават на близост на значенията им, и се разграничават термините синонимен и хетеронимен ред. Традиционно в учебниците и курсовете по обща лексикология термините хетероними и хетероним не присъстват, въпреки че може да се открие определена връзка съответно с термините синонимия и синоним. В изследването основно по българска диалектология и лингвистична география обаче терминът хетероним е често срещан през последните десетилетия и е утвърден с вложеното от Ян Голсенс съдържание. Цитирам. Хетероними са думи с еднакво значение в различни системи. Например, в два различни говора. Край на цитата. За популяризирането на термина сред нашата научна общност приноси има Христо Холиочев,
който не само фокусира вниманието върху него, но и го използва до последно в своите публикации. Трябва обаче да се посочи, че година преди появата на книгата на Голсенс, 1969 година, Максим Младенов, като отчита пространствената проекция на диалектната лексика, въвежда термина диалектно лексикално множество, с който обединява всички териториално ограничени диалектни единици, названия на едни и същи предмети и явления. Още през 1974 година за единица от такова множество Христо Кольочев използва термина хетероним, а самото множество нарича хетеронимно множество. В доклада си, изнесен през 1976 година на второто работно заседание на Лексиколожко-лексикографската комисия при Международния комитет на славистите, Христо Кольочев не само се спира подробно на термините хетероним и хетеронимия, но и излага схващането си, че в тълковен речник, който включва единици от книжовния език и който има нормативен характер, не би трябвало да присъстват диалектни названия, защото те не са елементи от книжовния език. Използването на бележка диалектно или областно в такива речници според него не е достатъчна, тъй като не е спазен същественият признак на диалектната лексика – принадлежност към определена територия. Авторът с основание отхвърля определянето на думи като картофи, компир, барабой, патати като синоними, тъй като данните на лингвистичната география не дават основания за това. Според него те са хетероними или още диатопични синоними, тъй като назовават един и същи предмет, но принадлежат към различни диалектни системи. Десетилетия по-късно, за изходна точка при разглеждане на явлението хетеросемия, Борис Парашкевов също приема дефиницията на Ян Голсес за хетеронимия. Цитирам: съвпадане на значението на две или повече думи от различни езикови системи, национални езици, диалекти, социолекти. Край на цитата. Според Парашкевов, чрез хетеронимията, цитирам, се прокарва ясна граница между синонимите като равнозначни думи в една езикова система и хетеронимите като равнозначни думи в различни езикови системи. Край на цитата. А това разграничение за автора не е маловажно, тъй като, цитирам, то държи сметка за езиковата компетентност на говорещите и за възможността да се осъществи комуникативната функция на езика. Край на цитата. Названията арабка, влашка, карамбак Борис Парашкевов определя като хетероними на царевица, тъй като са елементи на регионални подсистеми на български език, а кукуруз, мамули и мисир приема за синоними. При изследването на диалектни названия в два славянски езика, български и словашки, Величко Панайотов предлага друг терминологичен апарат и подход относно синонимите и хетеронимите. Той приема за хетероними абсолютно всички названия, които се срещат в териториалните диалекти на даден език. За да избегне, цитирам, трудностите, предизвикани от синонимията, край на цитата, авторът въвежда термините основен хетероним и факултативен хетероним. Название, което се среща само в един ареал, авторът определя като основен хетероним. Когато в даден ареал, цитирам, съществува и друго название, то е синоним на лексема, секундарна по отношение на основната, обикновено стилистично маркирана и се използва паралелно с основната. С други думи, това е така наречения факултативен хетероним. Край на цитата. В своя публикация, посветена на синонимния речник на български език на Найден Геров, Емилия Пернишка посочва, че изредените като пояснение
синонимно дефиниране, или след описателно тълкуване лексикални единици, които не са от една система, не са синоними, а така наречените от някои автори тавтоними. Авторката прави важното уточнение, че Найден Геров, цитирам, поставя на едно равнище всички единици, които е успял да запише като название на едно понятие. Край на цитата. В друга публикация, във връзка с подобни езикови единици, Емилия Пернишка говори за, цитирам, синонимия на думите, означавана и като тавтонимия, при по-прецизно схващане за явлението синонимия. Край на цитата. А в академичната лексикология определя синонимите като думи, актуални в езиковото съзнание на говорещите, т.е. те се употребяват в един период от време, в една общонародна система от изразни средства и конкретизира. Цитирам. Към синонимите по принцип не се отнасят еднакви по значение диалектни или устарели думи, т.е. употребявани в различни системи. Край на цитата. За тези единици авторката използва отново термина тавтоним, а не хетероним. Както се вижда, някои учени са на мнение, че хетеронимията е езиково явление, което се проявява в рамките на няколко системи, докато синонимията в рамките на една езикова система. Има обаче и други автори, като Тодор Бояджиев, Васил Карадева, които са привърженици на по-широкото схващане за синонимията. Те признават съществуването на междуезикова синонимия. В някои трудове това явление се разглежда в рамките на различни лексикални системи, на книжовна и диалектна или само на диалектни. Според Тодор Бояджиев, синонимни отношения може да съществуват между диалектно и книжовно название. Цитирам. Стилистични синоними се образуват, когато единият синоним е общо употребим, а другият има ограничена употреба в диалектите. Синонимът надире е равен по значение на назад, но се различава по това, че е от народната реч. Край на цитата. Определено, надире не е общо употребима дума, не принадлежи към един установен и общоприят синонимен ред, какъвто е редът назад, обратно. Въпреки това, според автора назад и надире, цитирам, могат да се заместват взаимно в един и същ контекст. Край на цитата. Според Тодор Бояджиев, цитирам, важен източник за попълване на синонимите са диалектите. Край на цитата. А сред примерите, които той дава, са двойките ям, ручам, котка, мачка и други. Същевременно обаче, с оглед на употребата им, авторът посочва важното уточнение. Цитирам. Синонимите са думи, които съществуват като изразни средства едновременно в един период от развитието на езика и в една езикова среда. Край на цитата. Предполагам, че под езикова среда авторът има предвид носителите на общонационалния език, а не носителите на даден диалект. Васил Карадева определя като междудиалектна синонимия парадигматичното отношение на близост и на значенията между дадено диалектно название и неговото смислово книжовно съответствие. Цитирам. Когато в даден ареал се употребява диалектно название, то създава синонимна връзка с семантично съответстващото книжовно название, разпространено по цялата територия на езика. Край на цитата. Според авторката, така наречените синоними трябва да са взаимозаменяеми в речта на носителите на езика и да се разглеждат в синхронен план. В други изследвания от начина, по който се използват термините, може да се направи извод, че междуезикова синонимия съществува в рамките на няколко диалектни системи. Маргарита Котева определя като синоними на макродиалектно равнище, цитирам, семантичните еквиваленти на названията в различни диалекти. Край на цитата. В научната литература се среща дори употреба на съчетанието макродиалектен синоним със значение на хетероним.
В резултат на направения преглед може да се обобщи. В нашата научна литература няма единство по отношение на интерпретацията на думите с близко или еднакво значение, които принадлежат към няколко лексикални системи на общонационални език. За едни учени те са хетероними, диатопични синоними, тавтоними, за други синоними. Отношенията между тези езикови единици се определят съответно като хетеронимия, диатопична синонимия, тавтонимия и като синонимия, включително междудиалектна или междуезикова синонимия. За отбелязване е, че първата група учени разграничават хетероними от синоними. Сред тях има и такива, които предпочитат да не говорят за синоними, макар че въвеждат нови термини за синонимни лексеми в една диалектна микросистема. Всичко това показва, че все още няма ясно разработена и широко утвърдена лингвогеографска терминология, която да се ползва пълноценно не само от диалектолози, но и от лексиколози и лексикографи. В това изследване споделям мнението на Христо Колеочев и Борис Парашкевов за разграничаване на хетероними от синонимия, на хетероним от синоним и се придържам към определението на хетероним, дадено от Ян Госенс. Необходимостта от превод от един езиков код на друг езиков код разколебава тезата за наличие на междудиалектна или междуезикова синонимия. Към този преглед, поради ограничения в обема на изложението, може накратко да се добави, че хетеронимите са равностойни по отношение на понятието номинационни единици от различни езикови системи. Тези единици може да бъдат обединени в група според своята отнесеност към определено понятие. Синонимите трябва да се разглеждат единствено в синхронен план в рамките на конкретна, темпорално определена лексикална система, диалектна или книжовна, защото по този начин се държи сметка за езиковата компетентност на говорещите, респективно пишещите, и се реализира комуникативната функция на езика. Тези единици може да бъдат обединени в група според своята системна, семантична близост. Обединение като синонимен ред или хетеронимен ред са изградени върху общност на понятието, но се различават по отношение на: първо, принадлежност на единиците към една или няколко лексикални системи и второ, опорната си лява част. Ако при синонимния ред единиците са от една лексикална система, то при хетеронимния те са от различни лексикални системи. Опорната част на синонимния ред е название, докато на хетеронимния – понятие. Сравнете двата реда. Синонимен ред – втори баща, повторен баща – пастор. И хетеронимен ред – нероден баща, втори, повторен баща, очух, очов, парататко, паструк. Ето защо е желателно в речник от общ тълковен тип за главката, включително и некнижовна, да се тълкува чрез смислов еквивалент, който принадлежи към лексикалната система на общонародния език или чрез смислово съответствие от съответната микросистема. Например, диалектната дума патати трябва да се тълкува единствено чрез общо употребимата картоф, а не и чрез хетероними като компир, влашки боб или барабой. Вторият начин на тълкуване изисква прецизна диалектоложка справка. Направеният обзорен преглед на научната литература по въпроси, свързани със същността на названия, които представят по различен начин едно и също понятие, но принадлежат към различни диалектни микросистеми на български език, показва, че няма единно мнение за тяхната същност и за езиковото явление, което представят.
Необходимо е не само по-детално разработване и по-широко разпространение на лингвогеографската терминология, включително сред лексиколози и лексикографи, но и повторно вглеждане в речниковото представяне на диалектните названия. Ако в нови тълковни речници се включват и диалектни названия, то отчитането на признака принадлежност към определен ареал при посочване на техни синоними ще бъде от съществено значение за точното описание на езиковите единици.